И здравейте всички! Отново сме тук, сега ще играем на Five Nights at Freddy's и сега ще покажа как да оцелете третата нощ, четвъртата и петата. Така, малко забива. Тук не трябва да се гледа камерите, поне аз така, не така съм учил, така само трябва да светкаш и да отваряш музиката. Не, така повече. Ми става, не? Схващате. И така. Фокси, Анабас, 100%. Виж как знала? О, ти забиш ли ми се? Навива Music Box следващия миг. Го няма. Сега се го навивам от края. И може да играем така, ще го правя на отделни епизоди, защото помните, че само 10 минути. Защото ако е 1 час, ще трябва да плащам. Така, няма никой. И защо задържам? За това вече трябва да се задържам. И Music Box е летя. Сега ще ви дам една информация. Преди снимам в Vbox, после отидам в YouTube и така. Ще ви дам, в коментарите ще дам и двата акаунта. Сега само че няма никого. Много ти. Прекалено ти. Защо трябваше да трябва? Сега ако е мега, ще плача. Фокси. Сега Балунбой ако Балунбой дойде, ще заплача вече наистина. Хай ли чух? Кой го каза това? Определен съм аз, ако сте вие. Като знаете честно. Да, сетих се. ОМФГ. Просто Балунбой ще фака. Най-сетно. Къде си? Фокси. Хай. Ти ще да скараш ли вече? Окей, да скара се. И има един проблем. Една батерийка. 3 часа. Я дали вълнуваш? Чика. О, Чика. Или как се викаше? Забравих. И Олд Бъни и Чика. Перфектно. Перфектно. Просто перфектно. Право ще се спукам. И Фокси се разгневи, докато Олд Бъни... Добре. Опа! Маската! Мале, много си скарах. Ще има поне 200 милиона епизода, докато мина третата нощ. Така, това е от мене и ще се видим в следващия епизод на Five Nights at Freddy's 2.